Левски започна информационната кампания сред своите привърженици по повод увеличението на капитала на футболния клуб. В присъствието на мажоритарния собственик Наско Сираков, първата среща започна в 18:30 в Бургас. В следващите 4 дни събрания на ръководството и феновете са предвидени още в Сливен, Стара Загора и Пазарджик. След парламентарните избори в неделя, кампанията ще продължи и в други градове. Пред медиите Сираков подмина въпрос, свързан с изразените различия в управлението на Левски. Наложени се много бързо да реагираме и нямаме достатъчно време, но при всички положения есента ще има втора такава кампания, където съм сигурен, че ще си гарантираме по-голям успех. Феновете се тревожат обаче и от управленската война между вас. Предвидите, че е лъжа твърдението, че е лъжа твърдението.